Това семейство много пътя идваше и споделяха с нас. Казва: брат Зарко, ние сме в много притеснено положение. В такова положение, казва, имаме само една стаечка, някъде събираме хората да се молят. И аз само едно го насърчавах, казвах: нека да се молим на Господа. Та Той знае нуждата, от какво се нуждаете вие, вашето село. И Господ ще прибави това, което имате нужда. И днеска това видение на братя Лимай, това чудесно семейство, Тереза, сестра, Господ да ги благослови в трите измерения, в дух, душа и тяло. Винаги да бъдат припълнени и изпълнени. Искам да кажа, брат Динко, на тебе. Белия Динко казва черния Динко. Аз искам да кажа, брат и сестри, няма българи, няма американци, няма роми, но ние всички сме деца на Бога. Ние сме децата на Бога, брат и сестри. Аз благодаря на Бога този момент, този час. Искам всички да се насърчим. Много бащи има в този свят. Много деца има в този свят. Но много малко реални духовни бащи има. Разберете го, брат и сестри. Много малко реални духовни бащи има. Много малко реални духовни майки има. И аз благодаря на този баща. Благодаря на този баща. Благодаря на тази майка. Благодаря на тази майка. Господа ги благослови, които създаде тези благословени деца. Алелуя! Благодаря на тях. Благодаря за всичко тях, брат и сестри. Аз искам да кажа, те не са българи, но те не са цигани. Аз разбрах нещо. Може да имат фасон, може да имат скиния българска, но видях в тях много пъти имат сърце и ромско, най-вече сърце Божие, брат и сестри. И аз да благославям и тях като духовни бащи на този регион, на тази църква. Църква на Бога, брат и сестри. И аз вярвам, че тази църква на Бога ще продължава да расте, да порасне. Нека да знаем, брат Динко, тая църква не е твоята. Тая църква не е на Динко, не е на Стевко, не е на моята. Ние също и на брат, ние също и на сестрата. Тя е на Господа. Ние знаем Евангелието на Луяна, 5 глава, там имаше една витезда. Но тя, за съжаление, беше с 5 врати. Но тази витезда сега е с една врата. И нека това място хора да дойдат, да се спасяват, да се покаяват, да се изцеляват и да се благославят в името на Исус Христос. Благодаря. Както така се радваме заедно тук на тая църква, искам, брат и сестри, да се радваме на небето, да бъдем заедно. Божите благословения. Искам един скромен подарък на църквата да подарим. Божите благословения на вас. Ние ще ви подкрепим по всяко време в Божия дух. Имаме телефоните, но най-важното имаме Божия дух. Само ви моля,